Проблеми с доставката на плодове, биологично производство по училищните схеми, сигнализират фермери. Разказва ни Руска Бонева, производител на плодове и зеленчуци от района на Нова Загора с 1400 декара площи. Отглежда сливи и кайси. По думите и сроковете за доставка в учебните заведения не са съобразени. От години работим на децата да се дават български плодове и зеленчуци. Има записани, че 6 пъти от доставките трябва да бъдат биологични. Но Министерството на земеделието не издава ставките за една доза и какво е, когато има български плодове и зеленчуци. Това става октомври месец, когато вече нито праскови, нито кайси, нито сливи, нито десертно грозди ги има. Единствено, ако има съхранени ябълки и този по-голям производител, който може да се има хладилна база. И по този начин нашите деца не могат да получат, а ние биологичните ги даваме на преработватели на цената на конвенционалните. След това обаче доставчиците си купуват нещо от магазините и го представят на био, като молят колегите биологични да им дадат протокол, че те са продали. Искат да ни платят, за да им дадем фалшив протокол. Толкова са проблеми. Поставили сме ги, казваме, злоупотреба. Аз съм им отказвала и не им давам. И когато искам, макар че имахме предварителни уговорки, като дойде време за прибиране, не може. Като разбраха, че вече сме продали, започнаха да искат, нямате ли ден да дарете? Ама дайте ни протокол, бележка. Аз им казвам, не мога. Ама ние ще платим за това, че им дам фалшив протокол. Естествено, че аз не го направих. Но има, може би, колеги. А в същото време от магазина се продават